Значи, за сайдволт ви трябва хубава засилка. Също трябва ви и добър скок и трябва да се издържите, да може този крайник, двата крака да поминат до ръцете. И също така трябва да е хубаво мястото. Аз не го правя чак толкова перфектно. Само показвам как може да го направите. Значи, трябва да е хубава засилка, добър скок и да държите да минат краката между ръцете ви. За между ръцете ви това се казва конг. Конгът е малко трудно нещо. Сега обяснявам за сайдволт. Сайдволт се казва. И трябва да минат до така между ръцете. Това ще го направя. И ако искате да е за по-хубаво, да изглежда по-хубаво, може да сложите тази ръка, за да е по-хубаво. Както си е така, да сложите тази ръка, ако виждате, и да складвам.